Това се нарича борсов инстинкт. Ето сега. Не прекалявайте с инстинкта, защото ще стане като във филм на Хичкок. Заобиколен съм тук от много неща. Така, пащам телефона. Мятам малко храна. Първия и втория печели, другите се, както има някаква турска дума, назландисват. Ето, в момента съм наобиколен, има и много врани, т.е. това е абсолютен инстинкт. Ако продължа да мятам през деня на хубавите патици храна, това ще рече, че по някое време може наистина да ме закълват и да ме разпънат от ярост, че не могат да си използват пропуснатите ползи. Загуби. Ето каква борба настава малко по-късно. Направо като Хичкок стана. Виждате ли какъв е инстинкта? Хвърчи ордата към мене. Защото аз съм се възползвал. Обаче това е инстинкт. Не може да спрат заради пропуснатите загуби. Или пропуснатите ползи. Или наличните такива. Страхът от пропуснатите ползи само на един човек, който в стремежа си към тях наистина ги е реализирал, води до инстинкт, заразяваш тълпата, но в стил нека да направим опит да се домогнем и ние до пропускането на ползи. И точно това ще направи тълпата. В неконтролируемия си инстинкт тя ще помогне за ползите на друг човек, обаче няма да пропусне загубите. Малцина ще са тези, които ще успеят да ги усвоят. Хора, ние всички имаме мигове, в които сме като коне с капаци. Такива ставаме всички, когато бързаме. Тоест виждаме само най-полезното от това, което на мига ни трябва. А бързаме, за да наваксаме и да озаптим страха от пропуснати ползи. А също и страха от пропуснати загуби. И точно за това обръщаме внимание само на това, което в момента ще ни свърши работа. Сега пренесете това мислене при ситуация, където сте на борсата. Курсът се е устремил нагоре и да се обърне. И ето какво става. Тълпата инстинктивно в този момент обръща внимание само на това, което в момента ще ни свърши работа. И само на това, което е най-близкото възможно нещо. А това е диапазона от числа в рамките на предишната или най-дълго от последните зададен интервал свещ. И само 3 мм мръдване на очите водят до това. Едно малко мръдване за една десетта част от секундата. И тази малка очна стъпка води до огромна усвоена за едни и пропусната за други полза. Така се получава свещеното правило на коледната днешна свещ, че тя може спокойно да се движи с най-голяма вероятност в рамките на тези числа. И това е очакваното от нея движение. И не само на Коледа. За моите ученици Коледа може да бъде всеки ден. Ако искате, в първия коментар ще ви напиша да ми влезнете в отвореното Viber общество. Весели, все още коледни и предстоящи новогодишни празници ви желая.